Какво става, хора? Днес ще гледам Dark на CMP епизод 2 с Джамарис, който не може да говори. И да, и днес съм се приготвил да направя един проект. Той ще ми помага. Почваме и така. Не знам дали колко ще гледам, но почваме. Опа, тъй ми кек. И да не става. Малко телефон. Това ще ми е един мини често. Така. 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 Опа. Ето. Да, за едно 9 ще изкорих сервера, като изрезне. И тя ма изрезна, не знам. Добре. Това ще стане много хубаво сервер. Малко такова. Ще стане като сълце. Това е хубаво. Опа, това направи дъжка. Така и сме се преместили да живеем другаде, забравих да кажа. И новото място ми харесва повече. Общо взето. Това е хубаво. Така. Бързо става тази чисто. Малко ще, но нищо. Така. И ето така. Сега. Така, ще взема малко пълчове. Къде бях пълчите? Сега няма пълчове. Не бях след. Да. Вече се сещам къде са. Взя ги да копай с тях. Окей, малко си направим. Така. Да се снимеш. Тук, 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 тук. Не. Тук. Не. Така, така. Така и така. Добре. Сапората да направим. Но нямам лопата. Но ще направим една. Извинявам се, че нямаме, затова скоро ще има още един епизод. Но не съм сигурен кога. Сигурно другата седмица. Така. Така. Добре, ето го изните джойна. И ще направя една клетка пак. И хора, отново сме тук. Малко по-да направих малко. И сме с Джампи. Хей. Хей. Тоест пък. Някакъв такъв хей. Хай, нека така. Вижте. И задъж идва някакъв, който вика хей. И довършваме малкият често. Така. По-да го направих малко. Не, брат, не. А? Не чува музиката. Какво за нея? Не се ли чува? Не чувам. Окей. То си пуснал някаква музика, то с мангал.
който бях спрял клипа на пауза, защото имах една работа с него. И той през това време беше написал Hi YouTube, subscribe for me. Чакай да го намеря. Да спами много пъти. Ето пак. Но не се абонирайте, защото е циганин. Аха, точно е. Да, няма да се абонирайте. Как искате? Абе, стига спами очата, бе! Защо? Спамах. Те скачим да горе. Виж как сазвам го. Окей. Гледай го, че ходи с някъде чуя се кой ми прави, кой чуя се кой ми отговори. Окей. О, мале, кой? Аз взех ли си кирка, момче? Аз не съм си взел кирка. Не, бе, взех си. Кога, значи... аз знае... Кой ме удари? Без да искам. А не, аз съм ударил, аз мислех, че ударих се от. Хора, не само че аз нямам чак толкова... Аз въобще не знам, че снимам така. Защото е неизвестен нуб. Да, неизвестен нуб, който Ебан се се, пак бе. по събове. Точно да. Така сега. Малко да извършим. Тук. И ти що няма снимаш тук? Защото ще снимаш пипи бъга, нали? Да, е вярно. Или пък там няма снимаш. Така. Окей. Оу, как се получи? What the hell, брат? Пусни си Steam Пилхана да видиш как се получава дървото. Яко. Като сложиш няколко едно върху друго. Новенко. Бах тя като става. Сигурно ще това. Виж. Бах тя. Добре, те спочват се псуват. Май. Ничев, аз казвам някои изречения, той ме ръза комплимента. Значи, въобще не спрях да му спомня глупата логика. Само да ви кажа, че има едно нещо, където казваме на сорта и той вика мерси, а той е обида. Всеки знае, че е обида. Да. Сещаш ли се? Всички са. Ние му казваме някаква обида и той вика мерси. Да. Добре, вижте вана кафеяк. Чувам се. Да. Добре. Това те ощупиме. Само малко често да направим. Я хой до недъра за малко, е. Да, бе. Съква е. Аз не съм. Сот. Да. Брат ми, днеска 9 часа са тук, нали? Ко? 9 часа са тук, нали? Да. Добре. Ама съм на сел. Утре. Бах си рандура. Аз не съм сърандура. Аз сега си ходя заради рождения ми ден. Как ще рождения ден, бе? Неделята. И не ме покани, а? Ние ще го празнуваме друг ден. Без оправдания. Ето, вижте го веднага. И без фанешка. Значи, по-голяма наглост не съм виждал. Без фанешка. Да не си поканен и пак да го бъгаш. И без това нямаше да те поканя, защото си някаква мишка. Да, Къде да ще купи подарък? Да, бе, ще дам 20 кинта. Ко? Кой ще дадеш? 20 кинта. Дадете в ВПС. Съква е. Как е често има, бе, брато? Не знам, бе, брато. Виж, бе, бот. Брато, аз левко. Добре, много. Ще си пускам песнички. Добре, то с мангал почва да слуши чалга. Да. Той обича Ще чалга. иска да пусти, тя и това е доста. Не, брате, бас тебе. Чай сега, чай. Сега ще пусна един клипче. Пускай го. Хора, сега следвам малко комедия. От страна на Никито. Защото той прави това клипче самичък. Докато говоря с един приятел. Да, пусвам. Yes. Да го пусне. Ако искаш, да не се, но... Да пусне това. Да пусне това. Не. Чувам я. Чуваш ли? Alan Walker Fate.
Не фейк, бе, фейд. Това казах е мангал. Това също е чул. Не, стигаме. Стигаме мангал. Да, слушам. Опа. Да пусна ли това? Ай, пускай го. Хора, май ще следва малко комедия. Малко. Се да пикая. Муко, стане на стрима. Сега ще дам хора. Чакай, няма това да изкъпча. Дани. Ке очите осумрали, бе. Дани. То осумря. Брат ми, тук ли си? Тук ли си бе умрял? Тук съм, бе. Аз го пусках вече. Аз го чух. И добре, това е мини често ума. Няма нищо особено. Аз ще умра. Ти ми викаш някакъв чест ум. Тоест пък. Добре, Не искам аз твоята. бях Везели, абонирайте се. Ако искате още, дайте лайк на клипа. Линк в канала на Тоя ще има в описанието и чао.